И здравейте хора, аз съм Чоко Барляка. И в първи и втори епизод в такова оцеляването, климатика ми е точно над главата и може и сега да се чува. Затова мисля моментално да го спра и ще повторя всичко от начало. Климатика ми е точно над главата и точно заради него не се чувам в моите клипове. От сега нататък няма да се чува това, защото когато правя клип, или няма да има климатик в тази стая, в която ще снимам, или ще има, но няма да го пускам. Но и това е един клип, който няма да бъде дълъг и обяснявам защо не ме чувате в клиповете. След известно време ще си купя микрофон, което пак може да е затруднение, ако има климатик над главата ми. И това беше. Това исках да ви кажа, защото просто прослушвам си клиповете с звука, защото знам, че климатикът ми е над главата, пък и аз заснимам с компютър, не лаптоп, а компютър, Acer, Windows 7, значи, не знам. И това исках да ви кажа, защото си прослушах клипа и почти не се чувам. Ако не ви се слуша, или не харесвайте, или го отхаресайте, или го харесайте. Коментирайте, аз си го коментирах, за да знаете, ако и тук не се чувам, какво се случва. И затова този клип ще бъде качен и надявам се да ви хареса. Не знам кое можеше да ви харесате, но така. И така, аз бях Чоко Барляка, вие бяхте моите кокошки и чао!